Може би на много от вас им се е случвало да попаднат в разговор, в който се обобщава, генерализират се дадени отношения, проблем, ситуации. Може би самите вие го правите или сте го правили. Със сигурност аз съм. Чували сте израза "всички мъже са еднакви"? Няма свестни мъже, всички свестни мъже вече са заети. Съответно и за свестните жени. Или всички работодатели. Те са един долу дренки. Където и да отидеш, навсякъде е едно и също. Само, че не е. Навсякъде е такова, каквото ние го виждаме през нашия вътрешен мироглед. През това, което ние сме си създали като представа за света и това, което ние сме получили като възпитание, като вярвания от нашето семейство, от нашите родители. И когато ние искаме и се стремим да бъдем на различно място, искаме да бъдем по-богати, по-щастливи, все още не сме. Може би трябва да си зададем въпроса или да се замислим. Трябва да се замислим дали някъде аз всъщност по пътя не греша, някъде може би не правя нещо по най-правилния начин. Защото ако всеки път правиш едно и също нещо, как ще постигнеш различен резултат? Повярвайте, със сигурност светът не иска да ни отмъсти на нас, прекрасните хора, да бъдем щастливи и богати. Може би ние просто правим едно и също нещо с твърдото убеждение, че ние сме правите, а другите са грешни. Нека следващия път да направим нещо по-различно. Направете, реагирайте по различен начин, а не така, както сте свикнали.